Следващият почитател на литературното слово се казва Михаела. Нека я чуем. Здравейте, аз съм Михаела и съм от 11 клас. Въпросът, на който вероятно в момента трябва да отговоря, е защо пиша. Аз пиша, защото вярвам, че поезията променя само с няколко реда. Вярвам, че поезията ни прави малко повече хора и аз вярвам, че един ден може би ще променя някого, може би ще го направя малко повече човек и може би ще му дам нещо без да поискам замяна. Сега ще ви прочета моето стихотворение, което се казва "Отвъд райските тавани". Живеем тук, при райските тавани, а таваните със светлина са отковани. От лето и чук с две ръце, сталан, те двама със сърце, облог безценно ценен за една любов, любов, към която има послеслов. Послеслов за нас да знаем, потеклото си без срама да признаем, с гордост под таваните подпрели, глави на миналото, за секунда спрели. Разбрали истината, ще сгрешим културата и обичаите си, ако променим. Разбрали, че когато бягаш, не решаваш проблем, а просто го отлагаш. Знаеш, че забравата ще ни погуби, далеч от райни ще ни пробуди. Живеем тук, при райските тавани, а таваните със светлина са обковани. Живеем тук, обикновено, простичко в рая, а в другите посоки, там ще му намерим края.